Любовта и живота са една приказка с общо начало и преплетени пътища. Защото любовта е тази, която дарява живот. Любовта не е само миг от вечността. Тя е безгранична и вечна. Благословен Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков. Амин. Обручава се Божията рабиня Виктория за Божият раб Деян, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Днес е рожденият ден на вашето семейство. Начало, което никога не се забравя, и начало, което е родено от вашата голяма любов.